Здравейте на всички! Аз съм Йоанис Викилис, основател и главен изпълнителен директор на Files.fm. С 25 години опит в разработването на компютърни системи съм развълнуван да споделя какво сме изградили. Files.fm е платформа за съхранение на данни, която комбинира функциите на поне 5 системи и, разбира се, изкуствен интелект. Можете да я използвате, за да съхранявате, споделяте, обработвате, организирате и публикувате всякакъв вид цифрово съдържание, снимки, видеа, аудиофайлове, дизайни, книги, документи и дори софтуер, всеки тип, който можете да си представите. Разработваме облачен софтуер от 2008 година и създадохме персонализирано решение за съхранение за конкретни бизнес клиенти и внедрихме повечето от полезните функции в платформата Files.fm, вече достъпно за всеки. Днес на 2 милиона потребители вече разчитат на Files.fm всеки месец, включително частни потребители, професионални фотографи, създатели на съдържание, университети и малки до средни компании. Около 4000 организации използват Files.fm за своите ежедневни бизнес нужди. Основните услуги включват сигурно съхранение на данни и автоматични решения за резервно копие, споделяне на документи и редактиране в браузъра, изпращане на файлове в оригинално качество, като фотосесии и огромни видеорепортажи от събития. Маркетинговите отдели използват Files.fm, за да споделят продуктови и дизайнерски материали с външни партньори, спортните организации създават лични и частни съдържания за своите клиенти, публични профили за събития като футболни или баскетболни мачове, университетите създават търсими фотоархиви. Тези публични профили имат вградени инструменти за изкуствен интелект, които позволяват търсене на изображения по тагове, имена или номера на играчи. Търсачката на Files.fm може лесно да обработва милиони документи и сложна метаданни. Нашата най-нова функция е система за управление на документи, където можете лесно да регистрирате всякакви документи и да ги подписвате електронно. Files.fm предлага приложения за всяко устройство, което прави достъпа и автоматичното резервно копие удобни. Можете да разширите пространството за съхранение, когато е необходимо, до петабайти, всичко на отлична цена. Голямо благодаря на нашите настоящи потребители и бизнес клиенти за това, че ни насочват към новите функции и дават обратна връзка. Каня всички да разгледат нашите най-нови функции в Files.fm.